отметка bot setup и добавя към... Да, точно така. Много хубав въпрос. Bot setup. Първоначална конфигурация на бот. Тази отметка вие може да я сложите, т.е. да я оставите, а може и да я махнете. 47 евро струва. Това е, за какво го правим ние всъщност това? Това означава първоначална настройка на ваши ботове. Т.е. влиза наш човек и ви помага с конфигурацията в Binance. Помага ви с конфигурациите при нас в JungleBot, прави връзката между двете, пуска ви ботовете, вие си пиете кафето и с абсолютно нищо не се занимавате. И това го прави наш човек, съответно времето му струва някакви пари, ние трябва да му платим и това се заплаща допълнително. Но вие може да се откажете от това. Може да не го правите, да не го взимате, да платите с 47 евро по-малко и просто ако успеете сами да се оправите, имаме опътвания на български язик, на английски язик имаме опътвания, чат сапорт имаме, т.е. може да попитате в наш чат, няма да ви игнорираме, да попитате това как мога да го направя или онова, но това пак не е лична работа. От вас зависи да може да се оправите, не от нас, тогава вече отговорността си е ваша, вие да може да се оправите и всичко да си конфигурирате правилно, но който следи мои постове, който следи всичко това, което споделям, би трябвало информацията да ви стигне да се оправите. Много хора не могат да се оправят, не могат и заради тях сме сложили опцията да си изберат човек от екипа да им влезе, да им направи целият бот сетъп. Вече преценете, вие можете или не можете да се оправите и дали искате тия 47 евро да ги платите допълнително или не желаете.